Аз съм Любо. Симон. Цветомир. Смион и ние сме Team Deception. Това е твоята карта. Ние сме група старозагорски илюзионисти. Ние се запалихме по магията поради това, което всъщност стои зад всички движения, които изглеждат всъщност много прости, обаче не са. Твърдим, че се занимаваме с модерна магия. Не режем хора на две, не изкарваме зайци от цилиндри. Модерните не казват нищо. Така казаха фокусниците, заповядайте на сцената, вие сте. На сцената се чувствах, сякаш всичко се случва прекалено бързо и не осъзнаваш още какво става пред тебе и какво после те удря всичко, което е станало. Преди да започнем, ще оставим един подарък за края на трика. Вътре има или жаба, или плъх, едно от двете. Аз се чувствах малко развълнуван и едновременно разочарован това, което направихме. Четирима магиосници да показват скетчи, всъщност това беше много рисковано движение. Обаче на полуфиналите ще се реваншираме много. Ето го! Ти да видиш. Сигурен съм, че това, което ще покажем, е нещо, което Ваня Цветкова не е виждала дори в Лас Вегас и много ще й хареса. Да, от мен. Най-много от журито ми хареса Асен Блатечки. Смятам, че има много хляб. Просто защото е голям пич. Пуска всички, той е просто широко скроен човек, значи вижда всичко за талант, знае, че хората поне малко, дори тези, които нямат никакъв талант, са се потрудили поне малко, за да се качат на тази сцена и просто той виждам, че го оценява и затова казва на всички да. Имате дай от мен. Много готин човек. За следващия кръг това, което сме подготвили е стил Лас Вегас, специално за Асен Блатечки, защото му обещахме следващия път да го излъжат. Мисля, че абсолютно всеки един, който гледа България търси талант точно в този ден, ще се скрие под леглото и ще заплаче. Това, което ще видите, е изкуството през нашите очи.